Да, между това, това наистина може би нещо, което трябваше да спомена, че тази лекция е част от много други лекции и се надяваме в бъдеще да има други още лекции. Аз лично идвам от, може би, 2-3 години вече в НБМГ и говоря на провизионни математици, на физици, тъй като това е нещо, с което аз съм се занимавал. Изнасям кратки лекции, хората ме питат въпроси, но никога не е било организирано до сега. Сега най-накрая имаме някаква организация, някаква структура и се надяваме все пак да не сме само 7 човека в този клуб, а да се разраснем малко повече. Тези, които са 12 клас от вас, също може да си помисля за това. Евентуално, когато отидете някъде да работите, да учите, сте добре дошли да дойдете да изнесете някаква лекция. Предполагам, сте добре дошли, това зависи все пак и от ръководството на училището. Но мисля, че ръководството вече реши, че сте добре дошли. И целта е запалване на интереса на учениците. Значи да, ме се върнем на физиката. Това, за което говорих преди малко, беше общото извода, че Земята е вълна. Сега въпросът е вълна от какво? И защо? Горе-долу по същото време, около средата и началото на 19 век, се развива доста теорията за електричеството и магнетизма. Електричеството и магнетизма и двете феномени, които са познати до урока вредност, всеки е усещал, когато се беше половен, леки скрички, когато ми бяха спасатели, особено хора с моите спасатели. Компасът, който използва магнитна стрелка, е познат още от, ако не се лъжа, някъде около 300 години преди Христа в Китай. И е революционизирал напълно корабоплаването. Така че електричеството и магнетизма са важни явления, които са играли част от живота на хората дори в миналото. Малко по малко почваме да получаваме по-голяма информация за тях. Един от пионерите, примерно, е Бенджамин Франклин с известните си експерименти с хвърчилото в бурята, в която показва на практика, че светкавиците, нещо, което хората преди си обяснявали с гнева на Зевс или на Торин или на любими бог с гръмотевици, е наистина просто електричество. Същото нещо, което издава странен звук, когато си се включиш по лъра, просто в малко по-голяма мащаб. За 19 век се започва една серия от експерименти, всички проведени от известни личности, хора, които по-голяма част от вас са чували, като Ампер, Волта, Фарадей и така нататък, Хенри, Максуел, най-важни може би, до някъде. Всички тези са познати имена, някои тях дори са кръстени мерни единици, като Волт, като Ампер, като Хенри също. Всички тези експерименти и цялата тази теория кулминира в така наречените уравнения на Максуел, които са на практика нито едно от уравнението не е на Максуел. Това, което той е направил, той е леко модифицирал едно вече съществуващо уравнение и събрал още три на едно място. Тези уравнения описват електричеството и магнетизма като част от едно цяло нещо. И може би най-интересният извод от тази теория е, че чисто математически човек може да покаже, че започвайки от уравненията, които тази теория описва, които за съжаление е много трудно да ви покажат, тъй като изискват малко повече познания по математика, мога да ви дам само някакво обобщение какво значи. Първото уравнение общо взето казва, че ако имаш някакъв заряд, да кажем положителен заряд, този положителен заряд създава някакво електрично поле около себе си. Ако сте учили физика, мисля, че в 9-ти клас се учи закона на Кулон. Знаем, че ако тук има един друг заряд, знаем, че силата между двата заряда е някаква константа, произведението на двата заряда, делено на разстоянието между двата заряда на квадрат. Първият законите на Максуел общо взето генерализира това по някакъв начин. Казва, че тази сила е дело на електрично поле, т.е. това ни е заряда Q2. Това е електричното поле, което е създадено от заряда Q1.
Другият закон ни казва това електрично поле, което е нещо, което визуализираме с тези стрелкички, как се произвежда от зарядите. Вторият закон, няма определена последователност, но последователността, в която аз ви казвам, вторият закон казва, че няма еквивалент на заряди за магнитно поле. Тоест, по друг начин казано, не може да има някаква точка, от която да излизат магнитни сигнали. При тези магнитни силови линии хората са получили някаква представа и са ги дефинирали, когато, примерно, вземеш един магнит, примерно това беше магнит, дойде сложиш един лист хартия и посипеш железни стружки. Тези стружки се нарежат в много интересни форми. Като, примерно, тук имаме един магнит, както това е силен магнитен полюс. Общо зато едни такива хубави форми. Така. Това е втория закон. Третия закон е нещо, което също се учи в училище, което е свързано с това, че ако имаш затворен проводник и през него имаш променливо магнитно поле, това индуцира ток в проводника, създава се някакво напрежение. Изключително важен закон, тъй като позволява работата на неща като трансформатори и това да имаме ток навсякъде. И последният закон е нещо подобно, обаче е за това как ток може да генерира магнитно поле. Това значение. Важното е, че тези закони предвиждат съществуването на нещо изключително странно. Предвиждат съществуването на електромагнитни вълни, което е някаква специфична комбинация от електрични и магнитни полета, в повечето случаи взаимно перпендикулярни, които се движат, които трептят, точно както трети повърхността на вода и се предвижат в пространството с определена скорост. И уравненията на Максуел ни дават начин да предвидим тази скорост. Най-интересното нещо е, че тази скорост зависи от единствените две константи в цялото, във всичките уравнения. Тази няма значение как се нарича, той ясно им пълна имената на български. Тази константа е свързана с това каква е силата между два заряда. Измерва се сравнително лесно. Може и да не е лесно, но може да се измери. Тази константа може да се измери от силата между два заряда. Тази константа се измерва, използвайки силата между два проводника, по които тече ток. Важното е, че и двете константи могат да бъдат измерени, използвайки само чисто електрически и магнитни феномени. И са били познати в N-единици, които се използват в 19 век, сравнително точно. Интересното е, че тези вълни се разпространяват с някаква скорост, която зависи единствено и само от тези две константи. Това е число, което всеки може да сметне, ако имаш това и това, като числа можеш да сметнеш и тази скорост толкова. И невероятно на факто казваш, че тази скорост е същата като скоростта, която е измерена за скоростта на светлината. Това е доста интересно съвпадение и хората са замислили. Още преди това е имало различни експерименти, които показват, че има някакво взаимодействие между магнитни полета и светлина. По-точно Фарадей, вижте, беше Фарадей, показва един експеримент, при който магнитно поле може да променя поляризацията на светлината. Това е изключително интересно съвпадение и хората се замислят дали наистина светлината не са просто електромагнитни вълни. Което навежда много хора на мисълта, добре, това какво стана с този етер, който уж трептеше и разпространяваше вълните. Този етер изведнъж го замени с електрично и магнитно поле. Има ли? Трябва да решим кое от двете, какво се случва. Има един известен експеримент в началото на 20 век, който не е важен в момента за тази лекция, тя ще няма да го обсъждам. Експеримент на Майклсън и Мобили, който експеримент, идеята на експеримента е да намери скоростта на Земята през този етер. Защото знаем, че Земята се върти около Слънцето. Тоест, тук е Слънцето и тук е Земята. Предположим, че цялото това е сложено в някакъв етер. Земята се движи, примерно насам. В някакъв момент Земята ще се движи спрямо този етер. Примерно, а в момент Земята се движи натам и случайно се случва така, че етерът се движи в тази посока, и малко по-късно Земята ще се движи натам. Надали етерът се движи натам, накъде се движи Земята, не сме центъра на Земята. Направен е този експеримент и се оказва, че...
И се оказало, че Земята не се движи спрямо от този етер, който няма никаква логика, като този етер съществува. Това общо взето е разклаща доста. Основната теория за Съзнята тогава и за разпространението на Съзнята, която е била този етер, но има нещо много по-фундаментално и много по-проблемно в уравнението на Максвел. Което е това, че тази скорост на вълните не зависи по никакъв начин от това, кой наблюдава вълните. Което, ако човек се замисли, няма никаква логика. Примерно, ако аз седя тук и хвърля камъче в водата, виждам как вълните се разпространяват и се движат в другата посока. Обаче, ако има някой друг тук, който просто ходи бавно до вълните, този някой ще се движи заедно с вълните. От неговата гледна точка вълните не се движат на никъде. Те стоят точно там, където са. Ето там. И той се движи, защото иска може да ги пипне. Се движа с ръката. Така че това е изключително странно. Много хора си мислят, че това е грешка в уравнението на Максвел и са опитвали да ги поправят. Но в крайна сметка се оказва, че не, това не е никаква грешка в уравнението на Максвел. А е нещо фундаментално за Вселената, в която живеем. От наблюдение като това се заграждат идеите, от които Айнщайн впоследствие развива теорията за относителността, която казва, че наистина времето и пространството са в някакъв смисъл обвързани. И най-важното нещо, че времето не тече по един и същи начин за всеки. Ето между другото, едно ще ви го демонстрирам с изключително лесен пример. Ако приемем, че Съзнята се движи с една и съща скорост, независимо от гледната точка, независимо кой е наблюдавал, ако се движи с една и съща скорост, много лесно можем да покажем, че няма как аз и някой, който се движи спрямо мен, да измери едно и също време между две събития, които даваш наблюдаване. Тези идеи първоначално са доста противоречиви, обаче в последствие се оказват напълно революционни. Теорията на относителността е нещо, с което всеки един физик, дори математик, се запознава в някакъв момент. Се оказва, че Вселената наистина е доста по-интересна, колкото не си представя. Експериментът, за който говорих, е изключително лесен. Представете си, че тук има едно огледало и тук има едно огледало. И извършваме малко по четвъртина, примерно. Ето тук. И той се подскача между двете огледала. Да кажем, че той се движи със скорост, някаква скорост C. И разстоянието между тези две огледала е D. Съответно, времето, което ще отнеме на пулс светлина да стигне от тук до тук, разбира се, е просто D върху C. Сега гледна точка на някой, който си... Ако това го сложа в кола и трябва да... Тръгна да се движа с тази кола. Някой, който стои отстрани на пътя, ще види следното. Гледалата са тук. Тук е облъча светлина и тръгва. И той тръгва в този момент. Обаче малко по-късно гледалата са тук. Така че очевидно лъча светлина някак се движи прямо нагоре и трябва да се движи леко встрани. Това е същото, ако имам две топчета и ги прехвърлям между ръцете си. От моя гледна точка топчета се движат право нагоре надолу, обаче гледна точка на. При от ваша гледна точка, когато се движа, топчета правят това. Не се движат само вертикално, се движат и в страни, тъй като се движат заедно с мен. Ако приемем, че лъча светлина се движи по тази траектория със същата скорост. И това е същото разбиране. Ако кажем, нека да кажем, че тук това време е примерно T. Тук времето, което светлината ще отнеме да стигне от тук до тук, е такова, че дължината на това е C по T. Ако отнема от T времето да стигне от тук до тук, и това е скоростта, това е разстоянието. Съответно, това разстояние тук е D. Това разстояние тук е скоростта, с която се движим. По времето, което е отнема на светлината да стигне тук до там. Това е скоростта на колата. Тоест едно моята скорост. Аз се движа и си подхвърлям светлината на горе-долу с колата. Между две цъкания на този мой часовник на практика. Това е един часовник, който цъка толкова често. Това може да не е една секунда, да е много по-малко. Тъй като сега се движи много бързо и огледават се много близки.
Така че това може да го използваме на практика като часовник. Защото от моя гледна точка, където огледалата са стабилни и не мъгнат, това нещо цъка всеки те секунди, където те може да е нещо много малко. Сега, ако разгледаме този правоъгълен триъгълник, много бързо може да изкараме, че ако те е времето между две цъкани от една точка някой, който седи до околата, ни излиза нещо такова. Това можем да уметнем от другата страна и да отида отдолу. Ти получим, че Т квадрат е върху С квадрат минус В квадрат. Можем тук да видим, че нашето Т наистина е върху С, така че може би ще е хубаво да извадим едно С квадрат отпред. Тук ще получим едно разгромно от Т квадрат върху С квадрат. Ще получим нещо такова. Съответно, ако вземем коен квадрат от това, получаваме нещо такова. Тоест, от моята гледна точка, където огледалата не се движат, и аз ги държа в ръцете си, този часовник цъка толкова често. Но от гледна точка на някой друг, този часовник цъка толкова често. Тоест, по друг начин казано, аз измервам различно време между събитието, светлината да излъчи на тук и да се отрази отгоре, отколкото някой, който стои неподвижно в този момент. Това е, може би, най-простичкият пример, защо това, че има нещо, независимо каква е скорост, дори може да не е светлина, дори може да е нещо друго, което се движи с една и съща скорост, независимо от това, кой е наблюдава. Това значи задължително, че различни наблюдатели може да измерят различно време между едни и същи. Това води след себе си всякакви странни неща, като примерно това, че не съществуват едновременни сигурни. Това, което от моя гледна точка е едновременно. Примерно, някой вика от там и някой вика от там. И това е едновременно от моя гледна точка. Може да не е едновременно от гледна точка и някой друг, който се движи спрямо мен. Води след себе си всякакви странни неща. Ако това в момента е дълго около 11 см, ако се движи много бързо спрямо мен, ще е доста по-късно. Ще изгледа и не просто ще изглежда по-късно. Ако се движи достатъчно голяма скорост, аз съм достатъчно вълбър. Мога да взема една кутийка, която е примерно 5 см. Нещо се движи страшно бързо, да се скъси до 5 см и само се движи покрай мен. Мога само да го хвана и да го штракна в кутийката и след което отворя кутийката да го продължи да се движи със същата скорост. Ако съм достатъчно бърз, мога наистина да штракна кутийката от него и да съм... Аха, да, наистина е само 5 см дълго. Не се заблуждавам, наистина е 5 см дълго. Въпреки, че когато стои неподвижно спрямо мен е около 11 см. Разбери се, това са неща, които почват да имат значение единствено и само когато се движим със скорости близки до тази светлина. Елементарен пример е това. Мислех си за вчера за това. Хубаво де, това значимо ли е, ако вземем примерно орбиталната скорост на Земята около Слънцето? Еми, скоростта на светлината е около 300 000 км в секунда. Орбиталната скорост на Земята е около 30 км в секунда. Отношението на двете в такъв случай е 1 върху 10 000. Съответно, отношението на квадратите им е 1 върху 100 милиона. Което е изключително малко. Съответно, разликата между това, между това време за някой, който се движи с 30 км в секунда спрямо мен и времето, което аз измервам, ще е една 100 милионна по-малка. Като при напрежение. Така че това е причината на такива неща не се наблюдават в ежедневието. Естествено, с развиването на науката и на физиката идва въпроса в крайна сметка, бе, аджи, отпред ли светлината, в крайна сметка, наистина ли е вълна? Появяват се някакви странно квантово-механични идеи, за които наистина няма време да говоря. Само искам да спомена едно нещо. Много често съм чувал и много често се казва, че светлината е понякога вълна и понякога частичка. Той има някакъв вид двойствен характер. Това най-вероятно е просто начинът, по който обичам да го обяснявам, нещо, което обичам да мисля за него.
Обаче не мисля, че това е добър начин да се обяснява светлината, нито вълна, нито частичка. Светлината има някакъв странен квантово-механичен характер и се държи по собствения си начин. По същия начин се държат всякакви други неща. Електрони, протони, неутрони, атоми, дори цели молекули. Се държат по абсолютно същия начин. Странен начин. Не са нито частички, нито вълни. Според мен е грешно, разбира се, понякога човек си мисли за светлината като вълна, понякога си мисли за светлината като частичка, но в общия случай винаги трябва да има едно ново, че не е нито едно от двете. И това е общо взето място, където сме в момента. Това, което знаем в момента, че не е нито едно от двете, имаме една сравнително хубава теория, квантово-механична, която обяснява всичко, което виждаме без гравитацията, и е най-добре тесната теория, която съществува до сега. Така че дори нашата теория да се окаже малко като теорията на Нютон за частичките и да се окаже грешна, най-вероятно не сме далеч от истината. Това е общо за светлината. Когато ми се между от някои от време някакви въпроси, не знам дали имате въпроси. Ако имат въпроси, кога ще ги повториш само? Какво? Да ги повториш, ако имат някакви въпроси. А, да, бе, да, спокойно, бе. Някои някакви въпроси? Но няма. Въпросите могат да са от всякакъв характер. Може да са физични, може да са относно работата на... Няма абсолютно никакво значение, няма нужда да е свързано с това. Когато говоря английски или български? Английски. За български ти ще ми кажеш да няма. Не, почти не е, но за английски. Да, нормално. Долу години. Пет? Пет. Четири и половина. Значи най-вероятно се пак не звуча като байки е от село, който е отишъл да бере ягоди. Може би малко по-добре. Други въпроси? Някой? За каквото и да е. Ако нямате, можете да се връщате на час. Това е много яко. И не забравяйте да следите за следващите лекции, знаете къде е събитието във Facebook, така че...